hoverboardbg.com. Представяме ви нашите модели. 4,5 инчов за най-малките, 6,5 инчови, едноцветни, в 4 цвята, 6,5 инчови с дизайн на 8 инчов, в 3 цвята, 6,5 инча цветни, 6,5 инча цветни с светлини на калника. Моделите имат блуто и дистанционно. ,5 инча, улекотен модел, аватар. 7 инчов с светлини на гумата. 6,5 инчов дъгообразен. 8 инчови модели. 4 цвята, червен, черен, оранжев и зелен, едноцветни, със светлини на калниците. След това цветните ни модели. Това е карбон, огньове, картон, графити, хип-хоп, светкавици, цветя, вестник. 8-инчовите ни модели с алуминиев корпус и дръжка. 8-инчовия ни модел с висока дръжка. 10-инчовия модел Juno в черно и червено с ниска, а това му е високата дръжка. 10-инчови модели, да започнем с едноцветни, два цвята, шарени, графит, огньове, карбон, картон, хип-хоп, рънър, космос. Новите 10-инчови модели, червени светкавици, син металик, хип-хоп. И 10-инчовите ни модели с дръжка и алуминиев корпус в 3 цвята. Освен това предлагаме и ховъркартове, малък ховъркарт и голям ховъркарт.